Здрасти, брат! Хем никой не обича лъжите, хем всеки лъже. Абсолютно всички хора сме така. Има обаче и благородни лъжи. Например, когато не искаш да казваш на един народен представител, че е дебил, защото не искаш него да го боли и да страда. Това е великодушие към клетника. Когато обаче лъжеш за сериозни неща срещу лични дивиденти, ти си долен лъжец и ако не на този свят, ще страдаш поне на другия. Тони е горе гледа. 8 начина да разберем дали някой ни лъже. А дали вече лъжата е благородна или не, оставям избора и точната преценка на вас. 1. Лъжеца повтаря въпроса, който му е зададен. След като си получил въпрос, който очевидно е неудобен и най-вероятно право в целта, на тебе ще ти е нужно време да измислиш правдоподобни братвежи след него. Печелиш 3 секунди време с повтарянето. Нейно величество, министърът на труда и социалната политика Деница Сачева дава нагледен пример на тази точка само от преди няколко дни в телевизия Deutsche Welle. Why this constant intimidation? Is your government afraid of the truth? Do you see me being afraid of the truth? Безочие е слабо казано, наглост би било комплимент. 9000 revisions of senior government officials. 60% of the coverage in Bulgaria is negative about the government. And I can tell you that there is tremendous improvement from 1998 until today. Може целият ми клип от тук насетне да го посветя на уважаемата дама, защото това скорошно интервю е учебник по лъжене и по лъжи, но все пак искам да остана чистоплътен и да не излъчвам нейни напъни повече. Поне ще научите още един турцизъм от мен, с който всеки мислиш човек може да определи човек, който издава подобни небивалици от устата си. Гьон Сурат. Две. Историята просто не ни се връзва. Ма не ми се връзва, бе. Ма така не ми се връзва. Върти го, сучи го, не напасва и не напасва, ей. Изказване на нашето слънце от преди няколко дни. Качеството на клипа е леж, за Facebook Live толкова. Сега ще бъдем гранди, тогава ни смазваха. Буквално ни смазваха народа. Вид не мога да кажа за Байтошо или за партията. Вид, за вид ме арестуват. Как може да разбереш в такъв момент, че човека лъже? Питай нещо конкретно, което вече са казали или пък за нещо, за което са премълчали. Опитай се да го хванеш натясно, когато просто видиш, че отделните части на версията просто не сработват заедно. Господин Борисов, не бяхте ли охрана на другаря Тодор Живков, а не сте разказвали вицове за него? Господин Борисов, вашият баща не е ли бил подполковник, както показва една снимка от архива? Пагоните на вашия баща показват чина подполковник. Този чин не се дава на репресирани хора. Децата на тези хора едва ли са били бити и гонени? Не може случайен човек да стане телохранител на другаря Живков, както и на царя Симеон. Мен пък ми се струвате, господин премьер, така да си е леко, ама много леко, нали, галенник на режима. Поправете ме, ако бъркам. Тези въпроси обаче няма кой да ги зададе на господин премьера, затова ги задавам аз пред камерата в хола ми. Малко ми е тъжно. 3. Облизват се. Като му пресъхва устата на колегата, мисля, че се досещате каква е причината. Хората, които говорят истината, някак си по-рядко се дехидратират. Например, като излезеш на сцена, устата ти как пресъхва от притеснение. Същото е с лъжите. Обаче, ако говориш истината, няма от какво да се притесняваш. Към тази подточка добавям и всякакви почествания, понамествания, движения на тялото, които са излишни и очевидно малко неадекватно стоят. Да, те може да са плоти на вродено социално затруднение, не отричам, но шансът човекът да говори неистини при такива събития е малко по-голям. Цъкни един сабскрайб на канала, брат, ако не обичаш хора, които ти се облизват на среща. Както и една камбанка да ти известява всеки път, когато кача нова порция попържни от моя милост. И много добре знаете какви имбецили имат стотици хиляди абонати в България. Ние дет сме пичове и можем да мислим ли няма да имаме, бе. Цъкай, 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 сабскрайб, ай, ай. 4. Усмихват се с уста, не с очи. Ето от това за мен по-психарско няма. Да, разбира се, се радвам да те видя. Скъпа, роклята ти стои прекрасно.
тази черта често се появява и при вашите фалшиви приятели, когато вие споделите за свой собствен успех. Особено ако те са от твоите професионални среди. Ама такова щастие минава през лицето, брат. Ма такава неподправеност плисва. Би трябвало при такива емоции цялото лице да е ангажирано. Очите, приятели, очите никога не лъжат, както е казал един голям човек. 5. Побесняват, ако ги заподозреш в лъжа. Моля! Сериозно, не ми вярваш? Какво? Да, разбрахте идеята. Много сте уязвими, бе. Много се напрягате изведнъж, че не ви вярваме. Където има дефицити, винаги ще се преекспонира и ще се натисне болното място, за да се компенсира. Приятели, ако харесвате моите изразни средства, гледната ми точка за нещата или пък, примерно, веждите или носа, ваша си работа, може да се свържете с мен на stefan.popov.chefo в Instagram, както и на почтата chefaroma@gmail.com, за да рекламирам ваш продукт или услуга евентуално. Важно е хората от вас, които имат бюджети, да ме припознаят за тяхно лице, за да мога да продължа да правя това, което правя. Много просто. Влогърите не получаваме някаква заслужива пенсия по почтата и аз лично съм направил своя избор да ви забавлявам, вместо да работя от 9 до 5 някъде и да съм обезпечен финансово. Всякакъв ваш съпорт би бил от полза, аз ви гарантирам, че ще рекламирам искрено и креативно. Мисля, че има малко по-когнитивни умения от билборд в града. Нали? Пишете ми на Инстаграма или почтата, братя и сестри, благодаря. 6. Лъжците използват много междуметия. Ето това гостуване на Майя Манолова при Слави преди 2 години е перфектен пример. Забележете, кадрите не се повтарят. Знаем, че по принцип кюстендилската превъзходна е в състояние да върже 2, 3 или 5 думи, но явно тук в конкретния случай не е била перфектно подготвена. Това, което трябва да кажа е, че човек има едни базисни принципи. Госпожо Манолова, кой предложи Пеевски през 2013 година, а сега е излиза на протест срещу него? Ако това ще ви успокои, аз предложих Делян Пеевски. Вземате своите решения по бизнес или по съвест? Онзи ден бяха от... Ай, стига лъга. 7. Лъжците казват честно и вярвай ми. Помните ли царя как преди 20 години каза, че за 800 дни ще ни оправи, ама първо да му верваме? Вервайте ми, каза. Ми то аз май изчерпих примерите за тази подточка по-описателно. Това здраве му кажи. Направо няма смисъл да разтягам други локуми. Но преди всичко, преди всякакво издаване от другата страна, трябва ние най-първо да вярваме на интуицията си. Езикът на тялото почти никога не лъже. Винаги през целия си живот съм си следвал интуицията. Trust your gut, човече! Енергии в хората има, има и хора, които ще се опитват да ви преметнат. Усетете енергията им и не им го позволявайте. Аз предпочитам да разсъждавам като Джак Никълсън, който казва: можеш да ме удариш с истината, но никога не ме съжалявай с лъжа. Съжаление не ми трябва, нито на мен, нито на вас. Право, куме, в очи пък, каквото ще да става. И извинявайте, че давах примери предимно с политици, но за наше общо съжаление по-големи хипокрити от тях няма, не е имало и няма и да има. Боли, не боли, това е истината. Боли, не боли, това е истината. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!